Настъпва денят, в който младите лидери трябва да покажат какво са научили. Обучението мине много добре и очевидно днес кулминацията на цялата работа е този фестивал. Тук лидерите ще имат възможност да практикуват, да се упражнят във всички неща, които успяха да усвоят по време на обучението. Те много добре се сработиха и мисля, че на някои от тях наистина им допадна стила на обучение. А резултатите от техните усилия ще можем да видим днес на този фестивал. Естествено, в началото са поздравленията от Министерство на младежта и спорта и от посланника на Обединеното кралство в България, негово превъзходителство господин Джереми Хил. Публиката е в очакване. Има и агитки. Всичко започва с лека загрявка, която, разбира се, отново носи идеята за стопяване на леда между участниците. Младите лидери са си научили урока. След което игрите следват една след друга. Не успяваме да проследим добре правилата, но явно участниците схващат по-бързо от нас. И най-важното, се забавляват. Идва ред и на малките футболисти от 101-во соло Бачо Киро. Продължаваме с нашите въпроси към обучители и млади лидери. Най-важното нещо, което научихте от този курс. Че независимо какво е нещото, което обединява хората, стига да имат мечти, те могат да ги постигнат. Основната идея е да преодолеем различията помежду си, да приемаме това, че има различни сред нас, но ние можем да живеем заедно в един и същи свят. Един ден да могат и хората с увреждания без проблеми да участват в повече видове спорта. Всички да живеем в един свят заедно без никакви предразсъдъци. Фестивалът върви успешно. Публиката искрено се забавлява, участниците още повече. Естествено, има и награди. За всички. Раздава ги директорът на Британски съвет България, господин Ян Стюарт. Следва трескаво разопаковане на наградите. Обличане и довиждане. А накъде след фестивала? Младите ли трябва да решат? Не, ние решаваме всичко. Ние сме достатъчно ентусиазирани, за да продължим да работим по този проект. Мислим, че това е нещо много хубаво и доста от нас откриха нови качества в себе си. Това им помогна да се изяват по най-добрия за тях начин. Надявам се след фестивала те да продължат своята работа и такива фестивали да се проведат в много и различни части от България. Лично аз ще опитам да продължа тази идея, която още не е станала традиция, ще опитам да направя традиция поне в моя град. Ме ми се иска много да продължи, но това изцяло зависи от British Council. Действията, които те ще предприемат, ще си бъдат само техни. Всичко зависи от тях, те трябва да ни осигурят един вид и средства, евентуални средства. Сигурен съм, че ще продължи. Какво все пак стана с муслоните и с разликите между хората с и без увреждания? И наистина казвам, няма никакво значение кой е с количка, кой е с патерица. За мен има значение сърцето му и съзнанието. Муслоно е това нещо, в което всички се страхуват, въпреки че то не съществува. И беше много магично. И смятам, че и хората, които са събрали да правят, например, този проект, просто правят асоциация. В началото може да им се привижда нещо муслонско в това, което правим, но ако човек не помечтае по някакъв начин и не се опитва да постигне мечтите си, страховете може да си останат муслонски. Моята мечта е с помощта на спорта и работейки с младите хора да успеем да променим нещата, да направим този свят едно по-добро място.
Отбор? Да, би трябвало да сме отбор. Ние тук сме един отбор, не сме разделени. Всички работим заедно, за да постигнем нещо. Аз имам много мечти. Значи, първата ми мечта беше да си имам куче далматинец и на 16 години си купих едно. И сега, понеже вече не можеш да се спиш без мечта, аз имам следващата мечта. И следващата мечта ми е да отида в Индия. Още не съм я сбъднал. Надявам се, каза Йори, че никой от вас не е седнал на магарешки будил. Не са вече сочни. Запомнете това всички. Малко внимание, малко мисъл за другите и всичко би изглеждало иначе. То е страхотен проект, тъй като той ни показва как бихме могли да се държим с деца с увреждания, тъй като много малко от българските деца в момента, децата в България знаят как да могат да контактуват с тях и въобще да общуват, нали? Проектът е много творчески и е реален, доста е добър. Все по-често трябва да има такива проекти. Това е страхотно нещо и аз бих искала да продължава да се развива. Много добра инициатива, понеже за първи път се провежда такъв проект, се провежда в България и въобще мисля, че е много добра идея има за интеграцията на хората с увреждания. Да не изпреварваме събитията. Трябва да започнете от това къде бихте искали крайна сметка да постигнете, какво искате да го постигнете. Накратко за програмата. 3 дни героите на нашия филм ще бъдат обучавани от Каран Арнолд, обучител от Великобритания, която има за задача да ги превърне тях самите в обучители. След което, в рамките на 5 дни, Ана, Ирена, Павел, Вардан и Боби трябва на свой ред да обучат 20 български младежи на възраст между 14 и 19 години за млади лидери. Задачата на тези млади лидери е да организират малък спортен фестивал на 5-тия ден от курса. Задачите се сипят една след друга. Основен момент в обучението е играта. За стопяване на леда, за раздвижване на сивите клетки, както казва Каран, за по-лесно усвояване на информацията. Каран говори за идеята да се разработват умения чрез спорт. Защо